Идеята е залегнала в плана за развитието на общината и е на път да се осъществи до няколко месеца. Целта е да се популяризира поминъка на населението от близкото минало и едновременно с това да се привлекат туристи. Голямата част от населението се е занимавали с тютюн, но за съжаление в момента няма, поне аз не знам, едно семейство, което да се занимава вече с тютюн на територията на общината. В Кирково и в Крумовград все още оттам взимаме необходимите материали, за да направим този музей. Ще видите изцяло с помощта на технологиите как се е случвало тук в Родопите, в община Ардино, другите общини от Родопите, самото производство от семето до крайния продукт. Тематичният музей ще бъде единствен в страната. Такива има в чужбина, като например в турския град Самсун и гръцкия Кавала. Музей на тютюна. Ще направим сбирка за тютюнопроизводството като цяло и това ще бъде много интересно. Ние ще тръгнем сега да го направим по конвенционалния начин, така както се правят музеите, но ще го модернизираме впоследствие с времето и ще видите, че ще стане нещо много интересно, което го няма, може би. Той го няма в България такъв музей. Той ще бъде единствения музей. Откриването на музея е плановано за месец август. Събитието е включено в програмата за празниците на града.